Всеки ден, когато се събудите, прегърнете едно ново аз. Всеки сантиметър от вашата кожа заслужава да бъде третиран нежно. Интимен хигиенен гел, създаден за интимно здраве, защитава вашата тайна градина през целия ден. Напълнете всеки ден с увереност и жизненост. Вдъхновен от ориенталската ботаническа история. Внимателно подбрани 5 билкови растения. Чесън, орлови ногти, корен от софора, фелодендрон и плодове от сциния. Научно извлечени, ефективно комбинирани, съчетаващи естествени антибактериални съставки с активна есенция и почистваща сила. Научно съобразен да отговаря на нуждите на интимната кожа. Съставен с внимание и леко кисело pH, за да поддържа баланса на интимната флора и да осигури освежаваща и успокояваща грижа за вашата кожа. Безцветен, без мирис, не дразни, без тежест, във всяко време, навсякъде. Дайте на тялото си освежаващо усещане. Нека настроението ви танцува, когато го използвате след тренировка, за да премахнете влагата и топлината в интимната зона. Използвайте го преди и след интимност, за да осигурите здравословна, безопасна чистота. Използвайте го, за да се предпазите от менструална миризма или дискомфорт. Поддържайте най-доброто състояние. Използвайте го при пране на интимно облекло, за да го запазите свежо и антибактериално. Интимен хигиенен гел. Отношение към живота. Ангажимент към здравето. Интимен хигиенен гел. Грижа за интимното здраве. Насладете се на моменти на глезене.